Здравейте, здравейте! Аз съм Живко и сега ще ви покажа много интересни работи и такива дейности. Да, тук си пиша. Чакай малко. Ще разбира на английски. Творчески го избирам аз. Бункер къща ще направя. Ще направя. Създава терен момента. Две минути ли ще ми създава играта и аз не знам. Това все пак е Майнкрафт. Но има от други купчета. Сега ще паднем. Да ви покажа къв. Полети. Къв пейзаж има. Вижте само. Малко ще избърза при видеоклиповете, ако кача, защото всяко да донеса факел трябва да взема. Сега тук ще си правим къщата. Няма тук да я поставям. Ще поставя тук, защото ще да правим при това и помещения и такива работи. Да. Това бъвкавостта на играта тук показва 24, 20, 11. Ако играта му бъгва, може да запълни с тия пиксели.
Моята малко бъгва. Защото програмата ми е такава. То не ти е нужно регистрация да правиш клипа. Ама ще го кача в вебсайта. И сега ще взимам. Трябва да взимам желязна врата. Винаги на входа на къщи се слага желязна врата. Особено не слагат циляните. Тук слагам копче. Врата. И тук трябва да се сложи. Едва ли кой ще го натисне пък. Дедонтата му натиснат едно копче. Не се случва и идеята за зомбита. Тя къщи. Как го направя пущието? Тук има дъска. Райбърността да ви изкривен. Защото се изкривил това. Да изкривил. Тук ще има... Тук ще има шкаф. За да си... Да трябва да прави... И още печки викам. Два печкалнята тук. Така ако са такош... Може да се като на баня тук. Така да направя като баня тук в печкалнята. В урната, т.е. Голям съндък сложих. За да... Така мога да се съхранят продуктите. Да. И тук исках да направим друго нещо. Моята стая да направя. И тук пак ще е помещение. Като на бункерите го правя. Той ще се казва бункерова къща. И аз се казва бункер хоми. Или мога да кажа бункер в Майнкрафт. Малък бункер ще го нарека. То големите 2 км бункери в Майнкрафт. Едно легло за мини. И тук пак ще сложим. Как да го направя като модния начин. Тук слагам такова. И една чернокаменна лампа.
с една ръчка. Те с нея ни трябват. Още прави втора стая. Можем да правим и още такова. Ако ми трябваше и извадя пак, така с ръчката правя. Така ръчка. Вижте как свети, направо като истинска нощна лампа свети. При спане моя помогни. Ако някой иска светлина. Да, факел му да я махнем тук. И пак изсветвам нощната лампа. Ама да ни дойдат някакви... Това с тази лампа. Да ни дойдат някакви зомби тук. То няма как, защото... Ето тук е спалнята. Какво сега направим? Това е спалнята тук. Пеща, фурната. Набрахме едно как да сложим тук там. И да джубокс. Съндъче съм дебел да съм сложил да слагам работи там. Сега ще сложим и един джобокс. Джобокс ще сложа. И пак и голям шкаф ще сложим. Сега ще пробвам да сложа една грамофонна плоча. Как ще свири. Те къде бяха грамофонните плочи? Таката отварите. Той имам щит. То с Майнкрафт е по-нов. Новата му версия 1.10.2. И... Като се върнеш, ти ще седнеш, батко ще стане. Нали, Живко? Да. Та музикалната плоча сложим. Хайде, Саши. Виж каква музика пуска. Взимам се музикалната плоча. Да се я махам. Сега ще ми още на музикална плоча. Тази. Разия. Плоча вече. Все пак пуща музики. Виж какъв хубав танц. Ама няма тя слушам. Печките. Да демонстрирам как може. Още опече от дървото. Пещ, пускаме един пещ. И една храни. Къде са храните, брат? Твари. Хранието. И една сурова телешка пръжула. Тук е една сурова телешка пръжула. И сега ще опече. Само това ще демонтирам. И вижте каква хубава телешка пържула. Печена свиска пържула ми направи. И сега това е каква пържула. Красива даже. И това беше клипа, да ви се надявам да ви го харесал. Ако ви го харесал, просто лайкнете. Ще има следващия клип от поредицата. Чао, чао!